той си беше като клошар човек, ама... А на времето е бил много заможен и е имал много. Имал е много. Но машинките му... Извинявай, ще го кажа. Машинките му е на всичко. Честно. Той е много играеш на машинки. Той си взема 50 лоти на машинките и си мисли, че оттам ще спечели. Аз се събудих 6 часа. Чувам пожарната, нали? И излязох на първият етаж живее. На прозореца видях пламъците. И казаха, Мишо бил вътре. Не можа да излезе момче, човека, нали? И изгорял добрата. Знаеш ли нещо или? Еми той гореше каквото намери. Каквото намери, знам, гуми, на... да, гуми, да, гуми, да, да, каквото да намери. Пластма, всичко. И от контейнерите, беден човек. Да. Няма си никого. Тъй, че... Замина си. Цялата къща ли беше опламата? Да, цялата къща. Опламата си беше цялата. Той се обади на... И тук кумшията излиза за работа. На първият етаж. А, другия знам, вход. Знам го, знам го. А, жена ме работи там на Калфланта, ето. На Калфланта, да. А, носи жена си на работа, студента е 6 без 10 и вижда пламъците. И аз 6 часа видях, ама пожарната беше тук вече. И две видях, пожарни. Видях, че... Витка на Малевица не сте ли? Аз съм на Малевица, не съм по-съжи, да си. Да, бе, аз те познах. Зато и викам. И човека изгорял? Човека изгорял, помъчил се. Аз тогава не бях вкъщи, отидохме до лекара, тук, до медиката, занесах моя мъж, се върнах, снахата каза, са го изкарали в чувал. Ама пожарникара каза, че умрял точно до вратата, помъчил се да излезе навънка. Ама не е успял. Той с краката не беше добре. Той трудно подвижен беше, бе. Възрастен. На 75 години. 75 годиша. Ама съмчак се живееш ли? Имаш ли ток, вода? Не. Той години наред без ток живя. Ни вода, ни му давахме тук вода. И телефоните му зареждах, храна му давах. Много беден човек. Беден, нямаш какво да иди. 45 години сме комши тук. И майка му знам, и сестра му знам. Не знам те дали... Сестра му почина, ама има племенчики. Не знам дали разбраха. Те не го търсиха изобщо. Бах ти кошмара. Принципно му викахме Мишо. Той е тип, как да кажа, тип клошар се води, но много добър човек. На самоиздръжка караше. Който каквото му даде. Няма ток, няма вода, няма телефони, няма нищо. Всеки му помага с каквото може. Принципно. Но аз не съм била, не съм присъствала. Комшиите, които са тук, казаха всичко. Значи, принципно, аз знам, че човека се е мъчал да излезе от самия си дом, но просто не е успял. Той беше зле с краката. Имаше. Краката му бяха доста надути и при условие, че няма ток и вода и... Нали, понятно е, че... Цялата къща вижда, че до основи е... изгоряло всичко. Кирпич, да, кирпич. Принципно има си род, да, има си род, но никой не го зачиташе за нищо, абсолютно. Той сам се издържаше. Имаш и дори хората, принципно социалните грижи са помъчиха да го вкарат в, нали, в програми, да. Той отказа, понеже имаше и той много обичаше котките, имаше 2-3 котки, той много си ги обичаше и беше казал, без котките сега няма да ходя никъде. И не влезе в тази програма. И самичък е тук се наказваше, аз съм му помагал с каквото мога, както и жената, която преди малко каза, наистина съм помагал с каквото мога. Но така се е случило. Така се е случило. Аз останах изумена.
Всичко му викахме Мишо. Мишо, Мишо. Добър човек, 70 колко годишен беше и 5 годишен. Там някъде, 75. Даже аз... Той си вземаше и пенсията от почта. Идваше си до почтата, бавничко, бавничко, аз съм почта жика, нали, разнасям пенсии разни, но той си идваше самичък, си вземаше пенсията. Да е сред хората. Той много обичаше хората. Просто не знам какво се е случило. Аз самата не мога да повярвам на това, което в момента виждам и аз.